А сега ще си поговорим за нещо, което само до преди няколко години бе отхвърлено с насмешка от повечето хора над 25. Влогърство, инфлуенсърство, съдържанието в интернет. Ще разговаряме с Мартин Светославов Мъци, Христо Стефанов Ицака и Иван Кирков. Двамата сте влогъри, ти си комедиант и имаш подкаст. Добре дошли. Добре заварило. Добре заварило. Така, първо ще ви питам въпроса, който майка ми задава всяка сутрин. Стана ли влогърството истинска работа, с която човек може да се издържа в България? Аз ли първи да отговоря? Първи, да, така. Ми мога да кажа лично за себе си, че да. За други хора не мога да се ангажирам да кажа. Господата трябва да кажат за себе си, но има потенциал. Да, може да бъдеш влогър на пълен работен ден и с това да си осигуряваш прехраната. Не всеки зависи го прави. Зависи колко ти е прехраната. О, да. Аз се чудя дали журналистиката е станала такава професия, с която човек може да се издържа вече. Нещо. Надяваме се. Твоите наблюдения? Еми, моите са подобни на Мъци, но с малко, нали, по-страничен поглед, защото не всички могат. Тоест, сега ако станеш и кажеш, о, ставам влогър, няма да стане веднага, трябва някакво време, някаква подготовка. А какво те отличава реално от масата, за да станеш успешен в тая сфера? Еми, аз го сравнявам това с абсолютно всяка друга професия. Трябва да си себе си в това нещо и да откриеш твоя начин. И да си достатъчно работлив в това, което да, правиш. Да, и постоянен. И... да. Добре. И може би има нещо на случайността. В смисъл, понякога човек, колкото и да е трудолюбив, просто хората не го усещат по този начин и не успяват да го харесат толкова, че да го направят успешен в това, което прави. А тъй като вие сте в YouTube от 2013 и 2014 и двамата горе-долу, това са си доста години, какво се промени от тогава до сега? Ми повече хора има вече. Тоест, повече хора, които правят съдържание, повече хора, които гледат. Промени ли се българския пазар? Вече... Е, със сигурност. То си върви, няма как. И телевизията, и интернета се променят под някаква форма. Със сигурност вървят много се промени. Аз мисля, че много се е дигнал стандарта. В смисъл, когато аз започнах през 2014-та, клипчетата, които се качваха, бяха много по-кратки, много по-зле заснети, много по-откъм динамика, зле. Изобщо всичко сега в унези... Сега нивото е по-високо. Ами да, по-високо е. Сега не е професионално, ние не сме телевизията, но със сигурност нивото сега е по-добро. Някои си имат студия вече. Да, някои си имат. Аз не. Но някои си имат. Не, Big Brother, самичък. Да. Сега ще питам и за реалитито. Значи, ти и Павел Колев, да, вие сте влогърско дуо, да обясним за зрителите, заснехте едно реалити предаване, което е с 15 инфлуенсъра, които влизат в една къща. Това напомня едно друго реалити, което сме гледали, не може да го кажем, впрочем. Трябва да стоят там един месец и да наблюдаваме техния начин на живот. Да. Как стана това? Ами много трудно стана с точно това, което има ти каза, с постоянство, с работа. Реално ние от 2 години го подготвяме целият този проект и сме аз, Павел Колев. Аз си спомням, вие ми писахте преди 2 години. Да, естествено. И на мене. Да. И Петю Пъшев, едно момче, мой приятел от училище. Хвърлихме се и го направихме просто. Тоест, не е чак толкова трудно, но... Ма изглежда доста скъпо. Скъпо е, да. Как се издържа една такава продукция? Еми, трудно. Със спонсорства, предполагам, реклами? Да, спонсорства главно и сега се надяваме още спонсори да се включат, защото винаги е полезно. Не, предполагам, че няма да ми отговориш, но дали сте си избили инвестицията? Ще отговоря, не сме. Добре. Все още. Да. Значи зрителите да отидат все пак и да гледат епизодите, да, за да могат да гледат всички реклами и по 2 пъти. Сега искам да си поговорим и за нещо, което в последните години наричаме малко или много политическа коректност. Мисля, че Мъци и Иван тук могат да се включат доста. Интересно ми е, тъй като Мъци, примерно ти правиш реакции за аудиторията, казваме, това е съдържание, в което гледаш някакво видео и добавяш коментари, ирония и, нали, твоите мисли относно това, което гледаш. Mm-hmm. Не си пестиш, така да кажеш, шеги понякога с хората, които могат и да обидят някого. Да, така е. Гостите ми също не го правят в лора. Да, така е. Аз съм била на гости. Но ти си ме обвинявал в политическа коректност много пъти. Да, наистина. Ами защото канала ми, подобно на всичко в YouTube, не е нещо толкова професионално. Чара на това да бъдеш ютубър и това да бъдеш в YouTube е, че всичко е
много по-битово. Там човек може да бъде себе си, без да се притеснява дали ще говори така или ще говори така. И съответно се старая винаги да казвам нещата, които мисля, и според мен хората оценяват това. Да бъдеш максимално автентичен. Да. Какви са твоите наблюдения, тъй като ти си комедиант? И в 21 век не знам дали вече няма теми, с които не можем да се шегуваме, не можем да ги коментираме. Ти за повече рестрикции в това отношение ли си, или смяташ, че трябва да е по-свободно? За рестрикции, но и се борим уж за свобода на слово. Значи, аз вярвам, че трябва да можем да говорим за всичко, и ако шегата е добра, трябва да може да бъде казана. Ако е тъпа шега, тогава нека да те кенсълват. Ами ако обижда някого? Еми ако го обижда, но е истина и е добра шега, той трябва да я оцени. Трябва да си каже, той е скъпаняк, че така говори за мен. Ма беше хубава шега, бе. Напредва ли всъщност в България тази кенсъл култура? В смисъл, когато направиш нещо, да те държи отговорен аудиторията за казаното съответно? Аз се сещам за някакви инцидентни случаи на това нещо. Не мисля, че действа по този начин. Да, със сигурност не е масово. В ТикТок е масово, защото там доста големи рестрикции имат, може би са най-големите. Да, но сега си говорим за сериозния интернет. Да, да, да. Има ли такова разделение в социалните мрежи? Някои, които се занимават с видеа в YouTube, други са в Instagram, трети в TikTok. Има ли някаква йерархия в тези среди? Война. Йерархия, не знам. Аз мисля, че ютубърството е... Най-сериозното. Да, точно така. Как разбра какво ще кажа? Може би, защото и аз съм ютубър. Да, говорили сме си да с тебе за това. Ами според мен ютубърството е по-сериозно от това да бъдеш инстаграмър. Има ли такова нещо? То по принцип и другото нещо може да се занимаваш сериозно, то зависи от тебе. Тоест ти пак може да си заснемаш сериозно. А колко усилия отиват в създаването на съдържание? Чисто като часове сумарно. За едно видео, за един подкаст. За къщата. О. Колко дълъг подкаст? Ми, с политическите бяха по 2 часа. Отнемам и 2 часа. Вие не го обработвате. Това имате подготовка, събирате се. Да. Ти се подготвяш все пак въпроси. Ами, не, ти знаеш, то е много различен процес. Самото снимане и обработката може да са по-малко, но ти си мислил много дълго време как да структурираш нещата. Практически е по цял ден, мисли човек, знаеш и ти как е. И цяка с те големите проекти, които ги правят, не ги знам пък те как въобще... Сигурно няколко месеца са отишли. А всъщност ми е интересно, тъй като ти кани политици миналото лято в твоя подкаст, ти мъци доста често заявяваш граждански позиции. Не се ли притеснявате от изразяването на една позиция и как тя би се отразила на вашата аудитория? Ами, на мен лично мога да кажа, че ако питаш дали подкрепите някоя политическа партия, която аз по принцип не правя. Не, питам те по-конкретно за вакцинирането, защото ти беше толкова активен по тая тема. Пусна снимка как се вакцинираш, отдолу имаш толкова коментари, които ти казваха, че в следващите няколко години ще имаш проблеми. Не те ли беше страх? Да знаете, хора, нямам проблеми все още. Подкрепяш вакцинирането? Да, все още подкрепям вакцинирането. Ами, сега аз смятам, че съм инфлуенсър и като такъв е редно да инфлуенсвам хората. Когато смятам, че нещо е правилно, а хората са силно объркани, както бяха тогава и не могат да вземат правилното решение, смятам за редно, когато аз съм на тази позиция, да споделя какво е мнението ми, за да може този, който мога да е инфлуенсна, да вземе правилното според мен решение, да го вземе. И не съм се притеснявал, то не е станало някакъв толкова голям скандал. Сега винаги има някакви, както ние ги наричаме в интернет, тролове. Винаги има хора, които просто са там, за да пишат хейт коментари, защото някой им плаща или защото просто не са много добре. Но не съм се притеснявал и не е станало нещо, кой знае какво за мен като да навреди на имиджа ми. Ти притесняваш ли се, тъй като ти каниш политици и даже може би имаш повече опит от мен в това отношение, аз имам само с няколко. Не се ли притесняваш, че аудиторията ще реагира спрямо въпросите, които им задаваш евентуално, тъй като подкастите са по-дълги по 2 часа, ти няма как да не изразиш някоя позиция тук и там? Аз много се притеснявам когато не изразявам позиция, защото тогава ме хейтят феновете, а пък когато си изразя истинската позиция, тези, които вече сме ги спечелили, те се радват дори да е малко против тяхната. Разбира се, имаме едни тролове, които ако следим тях, аз трябва да викам в моят подкаст само един единствен човек. Да говоря нон-стоп с него и ще получавам по хиляди страхотни коментари. Колко съм хубав, колко съм умен, но не е това целта. Не са ли гледанията по-добър измерител?
Ами и гледанията, знаеш за кого говоря, знам. Може би си ми виждала статистиките на някои определени гости. Ако викна крайни хора, това вдига гледанията брутално. Но що за човек трябва да съм тогава, ако викам хора, които не са по моите убеждения? Не вярвам, че е добре да бъдат викани. Сега само за малко, тъй като и Слави Панайотов, по-известен като Слави Клашера, е на линия от Пловдив. Всъщност май не е от Пловдив. Включваме те, Слави. Чуваш ли ни? Да, здравейте. Доброто на всички студиото и на зрителите. Първо кажи, къде си? Снощи се върнахме спешно, че се влуши доста времето и се прибрах. Бяхте в Стара планина. Вече съм си вкъщи. В Стара планина снимахме, да. Добре, искам да те питам. Аз питах и останалите гости в студиото. С какво се промени, тъй като ти си в YouTube, мисля, че от 2015-2016 също. Какви са промените, които настъпиха в платформата и как се промени твоето съдържание за този период? Ами цялата рамка в YouTube стана общо взето все по-сложно и по-сложно да създаваш съдържание. И рестрикции след рестрикции, всеки и Мъци сигурно ги получава, и Цака, всеки, който се занимава с YouTube, имаме monthly updates на нови guidelines, на нови неща, които влизат. И общо взето нови правила, които трябва да се спазват, нови критерии, които трябва да се изпълняват, за да правиш съдържание. Така че става все по-трудно като цялостна рамка и съответно това измени и моето съдържание. Аз от 3-4 години насам вече доста променям нещата, които правя към по-научните среди. Мъчим се с екипа да правим по интересен начин научни теми, които да привличат и да събуждат по-скоро вниманието на младата аудитория към наука, към всякакви. Можеш ли да кажеш в момента върху какво работиш или е тайна? А, не. В момента аз си постам даже в социалните мрежи. Работим върху заснемането на красиви български места. Обикаляме в серията. Много патриотично. Показваме някои. Да. Тя знае, вече сезон 4 всъщност снимаме. На някои не по-известни места, за някои, които се носят легенди. И ги показваме под един различен ъгъл, за да може да, знаете, моето мото на тая серия е да опознаеш България, за да обикнеш. И това е целта всъщност. Добре, аз много ти благодаря. След малко ще ти задам и още няколко въпроса, но сега се връщаме в студиото, за да може... Тръгвам да те наричам Ицака, но знам, че не е много така прието в ефир. Христо. Нищо на Слави пише, Слави Клашера. Да, така, че... Добре. Да. Разкажи малко повече за реалитито, тъй като мисля, че и за зрителите ще е интересно, няма такова нещо правено в България до сега. Ами в интернет няма, да, но сме виждали всякакви реалитита през годините. Просто се хванахме да направим нещо, което в интернет не е правено. Не е нещо, дето за първи път в човечеството някой въобще прави, но е за първи път някой човечеството, който прави в България, в YouTube, в канал такъв с инфлуенсъри. То вече се знае кои инфлуенсъри участват. Няма да ни кажеш кой печели, предполагам. Да. Добре, колко време ще продължи излъчването? 3-4 месеца. Сега започнахме от 18 юли. Всяка седмица, понеделник и четвъртък, се стараем да качваме. Имаш ли много претенциозни хора от тези, които бяха в къщата? Ами то ще се види в епизодите. Имаше, да. Имаше някои моменти, в които... и ние се чудим за какво го направихме това въобще. Я гледай какво става. Но после... В края на снимачния процес бяхме много доволни. Знаем, че сме направили нещо хубаво и сега се надяваме да успеем да покажем най-доброто от случилото се, защото то сега е много трудното нещо, монтажа и изграждането на образите. Въпрос всъщност и към четиримата. Ще кажете един по един какво мислите. Станаха ли социалните мрежи твърде корпоративни през последните години? За YouTube трендинг страницата има доста така видеа на, на музикални изпълнители от различни компании и стилове. Какво е вашето мнение? Станаха, разбира се, че станаха. Всяко нещо, ако няма интерес към него, корпорациите не се занимават. Ако обаче има интерес към него, започват веднага да налазват. Но не стана ли твърде много рекламното съдържание вече? Насякъде постове за спонсорирани неща. Не се ли изгуби автентичността от първите години? Сега зависи от случая. Може би понякога се губи, но специално в YouTube, когато става въпрос за
това, което наричаме монетизация, т.е. 5-секундните рекламки, които се пускат по време на видеото. Не смятам, че това е твърде много, тъй като дори в едно, моите видеа са по между 40 минути и час, дори да се пуснат няколко такива 5-секундни реклами. Това пак е добре, защото по телевизията за едночасово предаване ще се пуснат два рекламни блока от по 10 минути. Не, БНТ, тук има много кратки. No. Да, тук е много готино, но в другите телевизии, които са много гадни, не се случват така нещата. Така че смятам, че има още много-много да спамим реклами, докато стигнем до момент, в който е твърде много. Добре, Слави, ти какво мислиш? Да, ако погледнете отгоре нещата, може би се наблюдава навлизане на брандове, на марки повече, но щом работи, както каза колегата, значи има интерес. И общо заето аз пък гледам и друго нещо. Телевизиите почват лека-полека да налазват интернет, така че това е бъдещето, какво да ти кажа. Добре. Христо, ти май не каза? Да, не казах. Сега видях, че вече пише Слави панел от The Clashers. Да вметна. Много ми хареса, браво. Да вметна, че реално първият ти въпрос става ли влогърството професия, нямаше да е да, ако нямаше реклами. Точно така, нямаше да говорим за корпоративни... за корпоративизация, не знам, най-вероятно няма такава дума на YouTube и на социалните мрежи, ако това не беше станало сериозна професия. Добре, но тъй като все пак не всички от нашите зрители го възприемат, мен ми е интересно, аз съм разказвала многократно за моето семейство, но вашите семейства как приеха избора на професия? То не е станало точно избор на професия, то по-скоро при мен е... Баща ти е менеджер. Баща ми? Да. Няма такова нещо, не знам защо... Не, няма такова нещо. Многократно си говорил за него като твой бизнес партньор в компанията ти за мърч. Аз го отритнах преди една година. Тоест, разделих си пътищата си. Не, той сам напусна, просто спря да се занимава и прехвърлихме фирмата на мене. Не, няма такова нещо вече. Вече си самостоятелна единица. Баща ми е колега ютубър. Той почна да снима преди няколко месеца. И сега не прави гледания колкото сина си, но върви по моите стъпки. Е, сега чичките като налазват YouTube, почне да кърти. Да, може ли да говорим и за други начини на печелене в сферата на инфлуенсърството? В смисъл, не са само рекламите в YouTube, не са само спонсорството. Ти спомена и ти си доста активен в това отношение за мърчове. Да. Тоест, това са... Ти си го обясни. Мърчовете са трудна ниша. Това са едни брандирани дрехи, които инфлуенсърите създават и продават. Те най-често са с дизайни, свързани с тях, техни кетчфрейзове, но може аудиторията да не го разбере. И въпреки това го казах. С техни крилати фрази, с някакви тясно свързани с тях дизайни. Това е нещо, което аудиторията им харесва и купува. Това е малко пипкава и трудна ниша за печелене на пари, между другото, и като цяло за развиване на бизнес. Затова не знам колко инфлуенсъри успяват всъщност да развият това и не знам колко трябва да говорим за това, но има го, да. Добре, последно така да ви питам какъв тип са вашите, в смисъл какви са вашите фенове, най-общо казано? Моите специално, аз мисля, че имам разнообразна аудитория. Всякакви хора ме спират на улицата. Сега, зависи, когато направим нещо като фен среща, ето след няколко седмици заминаваме на турне. По време на фен среща, разбира се, че феновете са по-малки. Там те обхващат по-детската аудитория, защото сега нормално е, че някой... Тоест, при теб е по-детска аудитория, при Христо, при Иван. При Иван знам, че е малко по-възрастна. При мен е малко по-възрастната. Възрастна и критична. При вас? Ще се съвпадна. При нас е и от двете, може би. Ние така сме се наредили. Пак е разнообразно. Да. Просто зависи къде се озовеш. Да. Ето, на една фен среща много ясно, че хора на нашата възраст няма да отидат да се бутат с други хора и да пищат, за да може да се снимат с някой инфлуенсър. Ние сме по-големи, по-зрели, докато по-малките фенове са... На мен винаги ще ми е странно да ги наричам фенове, не знам. Добре, да по-малката аудитория. Включваме сега за последно и Слави, който искам да го попитам всъщност. Ти спомена за настоящите проекти, по които работиш, но тъй като ти имаш, може би, най-голямата аудитория в България, над 1 милион, при теб каква е аудиторията? С няколко думи. С няколко думи, щом по улиците започнаха и баби и дядовци да ме спират и да казват колко интересно е моето предаване в интернет. Значи се разширява и разширява, но да,
имаме от всякакви възрасти. През последните години се гледа, по статистиката, ако говорим, се гледа едно така повишаване на средната възраст, което е окей за мен и доста добре даже. Аз благодаря. Едно съобщение към Слави само да пусна. Да, кажи. Значи, Слави, 1 милион последователи не се отпуска, ще ти ги вземем всичките. По един на ден ще вземем. До когато трябва. Живот и здраве, давай. Добре, аз ви благодаря и на четиримата за този разговор. Продължаваме да ви следим, тъй като до голяма степен, както и вие споменахте, бъдещето е в интернет.